Дуранкулашкото езеро се намира на километър североизточно от Крапец. Повече от 260 защитени животински и растителни видове обитават района. Заедно с мен е господин Илян Христакиев, който е експерт в културно и историческо наследство. Той ще ми разкаже всичко, което знае за езерото. Защитената местност Дуранкулашко езеро е обявена за такава през 1980 година. Обхваща около 4600 декара. Дуранкулашкото езеро е защитена местност и по Рамсарската конвенция за влажните зони, а също така отскоро и по европейската мрежа Натура 2000. В езерото се срещат около 17 вида риба. Единственото доказано находище на дивия шаран в България е Дуранкулашкото езеро. А също така бяла риба, сом, костур. Освен като място за любителите на риболова, знам, че Дуранкулашкото езеро е посещавано от много орнитолози, заради редките птици, които се срещат тук. Има ли място, предполагам, че има такова, което е подходящо за наблюдение на птици? Значи птици на Дуранкулашкото езеро могат да се наблюдават почти около цялото езеро, но от едно място е монтирана една наблюдателна кула, която се издига доста високо над езерото и оттам се откриват около 70% от водното гледало на езерото, заедно с прилежащите му площи. Много птици гнездят, много птици го ползват като място за почивка при дългите прелети по маршрута на Вия Понтика. Особено интересно и впечатляващо са зимните месеци декември, януари, февруари, когато Дуранкулашкото езеро и другите езера в района буквално са покрити с хиляди водоплаващи птици, гъски, патици. Също така интересното е, че около 80% от популацията на световно застрашения вид червеногуша гъска прекарва зимните месеци в езерата Шаблянско и Дуранкулашко. Но аз предлагам да тръгнем към големия остров, понеже Дуранкулашкото езеро, освен с птици, риби, то е много интересно и от археологическа гледна точка. Това наистина не го знаех. Вече сме на големия остров в Дуранкулашкото езеро и сме пред пещерния храм на малоазийската богиня Кибела, който в варианта, когато е бил храм, е бил покрит с скална козирка, която следствие на природни катаклизми и меката скална порода, която я покрива, се е срутила. В храма е открита оброчна плочка на богинята Кибела, който всъщност доказва, че храма именно на нея е посветен, а не на някакво друго божество. Освен храма на богинята Кибела, какво друго можем да видим? Освен храма на богинята, ще качим горе на острова, където има запазени останки от жилища, четвърти строителен хоризонт на енеолитното селище. Фактите си факти и това ранно енеолитно жилище наистина е доказателство за богатото културно-историческо минало на България. На мен ми се струва, че не е в добър вид. То всъщност е очевидно това нещо. Защо е така? В 2009 година Министерството на културата предостави острова за стопанисване и управление на Регионалния исторически музей в Добрич и имаме уверение от колегите, че може би в края на този туристически сезон, ако не той е за следващия туристически сезон, обстановката на острова ще бъде съвсем друга, с подобаваща инфраструктура и има интерес от туроператори за посещение, но поне за момента И аз се надявам, че когато дойда следващия път тук, ситуацията ще е коренно различна, защото това е наистина един уникален обект, който се радвам, че посетих. Благодаря ти, че ми разказа всичко за него. Аз ще се оправям към най-северното селище в България, село Дуранкулак, което е съвсем наблизо.